Сигурно на всеки се е случвало да попадне в екип, където, просто нищо не върви. Хората са супер, идеи има, обаче резултат никакъв. Днес ще си говорим точно за това. Ще разгледаме един модел, който не само обяснява защо става така, но и ни дава конкретни стъпки как да го оправим. Става дума за модела на Тъкман, нещо като пътна карта за изграждане на наистина успешни екипи. И така, какво ни предстои? Първо, ще се запознаем с предизвикателствата пред екипната работа. След това ще видим каква е тази карта към успеха. Ще минем заедно през 4 основни етапа на развитие на екипа, ще видим как се постига висока ефективност и накрая ще обобщим няколко златни правила, които е добре да запомним. Добре, нека започнем с една история, за да стане по-ясно. Представете си Джак. Той е ръководител на проекти и, честно казано, е в голяма беда. Проблемът му е, че неговите екипи, те просто не могат да работят заедно. И Джак, разбира се, си задава въпроса, който всеки в подобна ситуация си е задавал. Защо не се получава? Нали имаме умни, талантливи хора, всички уж искат най-доброто, а екипът просто не сработва. И като започва да се вглежда, първото нещо, което му се набива на очи, са постоянните конфликти. Едно такова скрито напрежение. Хората просто не си вярват един на друг. А без доверие, как да има добра работа и сътрудничество? Мисията е невъзможна. И оттам нещата стават само по-зле. Целите са някак размити. Никой не е съвсем сигурен какво точно прави. Появяват се и така наречените пътници без билет. Знаете ги. Онези, които се скатават за сметка на другите. И това, разбира се, тотално демотивира всички останали. Крайният резултат? Познате. Провалени проекти и загубени пари за компанията. Но за щастие на Джак има светлина в тунела. Има решение. И така, време е да оставим проблема и да разгърнем картата, която ще го изведе от тази каша. А тази карта е именно моделът на Тъкман. И каква е основната идея тук? Много е проста всъщност. Екипите не се раждат готови. Те се изграждат. Не може просто да събереш няколко човека в една стая и да очакваш магия. Не, това е процес, пътешествие, което минава през няколко много ясни и предвидими етапа. Най-лесно можем да си го представим като една графика. По хоризонтала имаме взаимоотношенията в групата. Колко добре се разбират хората. По вертикала пък, колко са фокусирани върху самата работа. Върху задачите. Идеята е, че всеки успешен екип извървява един път по тази графика, който оформя една възходяща крива. Добре, време е да се гмърнем в същината. Нека да видим какво представлява това пътешествие през 4 етапа, през които трябва да премине не само екипът на Джак, а буквално всеки един екип. И така, етап номер 1 – формиране. Представете си го като първа среща. Всичко е ново, хората са позитивни, учтиви, малко предпазливи. Някои са леко притеснени за работата, която предстои, други пък са супер ентусиазирани. Ролите и отговорността са мъгла. Пълна мъгла. И точно тук лидерът е този, който трябва да поеме руля. Какъв е съветът за Джак в тази ситуация? Първо, да бъде много ясен и директен, да насочва екипа и да постави кристално ясни цели. И един практичен трик – екипът да е малък, в идеалния случай около 6 човека. Така нещата се случват много по-лесно и, разбира се, да подбира членовете много внимателно. И след медения месец идва бурята. Етап 2 – щурмуване. Тук е моментът, в който учтивостта се изпарява и на повърхността излизат истинските характери. Това е етапът, на който повечето екипи се провалят. Хората започват да се бутат, да тестват границите, да се сблъскват заради различни стилове на работа. Някои дори започват да поставят под въпрос самата цел на екипа. Има съпротива, има стрес. Истински хаос. И какво прави Джак тук? Ролята му е абсолютно ключова. Той трябва да бъде едновременно и архитект, и психолог, трябва да въведе ясни процеси и структура, за да има ред, трябва да разрешава конфликтите веднага, преди да се ескалирали. И най-важното – да изгради доверие и да подкрепи тези, които се чувстват по-несигурни. И ето как изглежда преходът. Вижте разликата. От едната страна имаме щурмуването, конфликти и съпротива, всеки гледа себе си, има стрес.
От другата, вече в нормирането, виждаме как различията се изглаждат, хората започват да оценяват силните страни на другите, има уважение и ангажираност. Прогресът е очевиден. Стигаме до етап 3 – нормиране. След бурята най-накрая настъпва затишие. Тук екипът започва да намира своя ритъм. Конфликтите вече са разрешени или поне се управляват конструктивно. Хората започват истински да оценяват какво може да допринесе всеки един. Започват да си помагат, да си искат помощ, появява се конструктивната обратна връзка. Екипът най-накрая започва да прилича на екип. А ролята на Джак тук се променя драстично. Той вече не трябва да бъде диктатор или дори медиатор. Време е да направи крачка назад. Да остави екипа да поеме повече отговорност, да ги насърчи. Между другото, това е перфектният момент за някакъв тимбилдинг, който да заздрави още повече връзките. И така, след цялото това пътуване, след всичките трудности и конфликти, екипът най-накрая достига до крайната цел. Това е върхът, етапът, към който всеки се стреми. Постигането на висока ефективност. Етап 4. Изпълнение. Тук вече говорим за една добре смазана машина. Фокусът е изцяло върху постигането на общите цели. Всеки знае какво прави, компетентен е, автономен. Ролите са гъвкави. Ако се наложи, хората си помагат и поемат различни задачи. Решенията се взимат бързо, без да е нужен постоянен надзор. Има единство, моралът е висок, има лоялност. Това е екип мечта. Или какво остава за Джак? Неговата работа тук е да не пречи. Той трябва да делегира максимално, да има пълно доверие на хората си и да ги остави да работят самостоятелно. А той самият може да започне да се фокусира върху следващите големи цели и предизвикателства. Добре, минахме през цялото пътешествие, нали? От хаоса до перфектно работещият екип. Но нека да извадим накратко няколко ключови правила, които всеки ръководител, не само Джак, трябва да помни, за да преведе своят екип успешно през всичко това. И така, ето ги 6 златни правила. Първо, целта трябва да е кристално ясна за абсолютно всички. Второ, установете базови правила и следете дали се спазват. Трето, и това е много важно, помогнете на хората да разберат, че конструктивният конфликт е нещо нормално и дори полезно. Четвърто, постоянно напомняйте на всички да се изслушват. Пето, сменявайте отговорността кой води срещите, за да се ангажират всички. И шесто, уверете се, че всеки допринася и че всички се учат заедно в процеса. И така, нашата история с Джак завършва щастливо. Като използва модела на Тъкман като своя пътна карта, той успява да трансформира онези разсъединени и непродуктивни групи в истински успешни и високоефективни екипи. Провалените проекти вече са само лош спомен. И за финал един въпрос за размисъл. След като видяхме всичките 4 етапа – формиране, щурмуване, нормиране и изпълнение, кой от тях според вас е най-голямото предизвикателство за един лидер? Кой етап е най-труден за управление? Заслужава си да се помисли.